Хайде на началото на август, 6-7 ли сме, не знам, тръгваме. 9 с на малка екскурзия, оставаме Кристофър да си празнува рождения ден. Може да обърнеш камерата към нас. Така. И ние отиваме на 2 часа път покрай морето на датско селище, което се казва Солве или нещо. Солвенг, who cares? И така. Хайде, чао! Продължаваме. Продължаваме. Сега отиваме към океана. Гледай пътя. Чакай, че топа се закри океанчето. Окей, след малко пак. Ей, океанчето! И замириса на кафе. океан. Ето пътуваме. Нали? Половина път, ама много приятно. Старо датско градче. Имат имигранти от Дания, много са се населили преди време там и така си направили къщичките. Имал много хубави сладкарници, датски, сладкиши и такива работи. Мама да гледа вече за паркинг. Тука? Не. Море. Що ми го остави това, майка? И замириса на море. Що ми го остави това? Защото взех. Айде остави го да имаш. Ехо, мама, тата. Тук може Да? и снимки може да правиш. Ехо. Не върти много. Да. Айде, ще обадим мама. На нашия път пица сот в Коско. Важен стоп. Много важен стоп. Да. Айде на здраве. Заде? Защо снимаш? Обясни. Или аз да го. Ти обясняваш. Обяснявам. Вчера се запознахме с едни хора, ние им подарихме едно вино и те се върнаха и ни подариха и те едно вино. И се оказа, че когато проверихме, че струва $50. Вау! Не сме пили вино, такова скъпо вино от 15 години някъде, като си позволихме да купим вино от $100 беше тогава. Да, а сега това е вино от $50 и го правят тук през две пресечки е избата и лозото, където го правят. Blackburn, Blackburn, Алабала, Роне Бленд. Роне Бленд. Аз сега ще го видим. Ето, 50% гранче, 50% сарач. Не гранче. 50% не гранче. А сега имаме опитване. Ще е хубаво, аз го харесвам предварително, защото ще... Чашките са много специални, от специална пластмаса. Айде си Вича, дай си чашката. Айде, специална пластмаса и за мене. Айде, очилцата си прибери малко, че огънчето. Айде да видим сега. Айде огънче за нашите деди. И За нашите дети и прадеди, бъдещето, дядо Киршо, дядо Иван, баба Кристинка, за дядо Мути,
за баба Мица Лиза, и да. за всичките. Thank you, Айде на Чеда. здраве за всичките. На Ядем здравичка. се. Много хубаво. Интересно е виното. Много е хубаво даже. Малко е кисело, да ни ви Не, стане не е с комина. кисело. Не Да го ни ви стане с слушай. комина, бе. Да ни ви стане с комина. Бай! Чао. Айде, спря музиката. Да, може да дойдем до вечера. Айде сега на главната улица. Ето тук наляво, налево, налево, налево. Това беше задна. Тук. Тата с флага. Ако не е по-скъпо. Да. С патичка е по-хубаво. Ние сме на айскрим. Децата искат айскрим. Това е Danish Bakery. Very special.